Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Кървав инцидент в нощния влак София-Бургас. Мъж нападна друг с нож след свада и го прати в болница. Нямало полицаи, разтървали ги кондукторът и началник влака. Пострадалият е опериран и е без опасност за живота, а извършителят е арестуван. По неофициална информация, свадата между тях избухва заради вдигнатите крака на младежа в купето. Разследва се версия опит за грабеж. Случилото се доведе до закъснение от почти 3 часа на бързия влак. Влакът тръгва от централна гара в 22:50. След гара Ихтиман в четвърти вагон се спречкват двама мъже. По-възрастният, 65-годишен от Пазарджик, наръгва с нож в корема по-младия, 33-годишен криминално проявен. Първи свадата забелязал кондукторът, който сигнализирал началник влака. Той пък се обадил на 112. А имало ли е жандармерия или полицаи във влак? Във всеки един нощен влак има. Заради повишените ангажименти във вчерашния ден, жандармерията и органите на реда не са могли да бъдат с патрул в този влак. Кондукторът и началник влакът успяват сами да разделят двамата мъже и да предотвратят по-голям инцидент. Това се случва между Ихтиман и Костенец. На гара Костенец влакът спира. И двамата мъже били свалени на гара Костенец, като на пострадалия е оказана помощ. Извършителят е арестуван, раненият закаран в клиниката по хирургия на столичната болница Света Анна. С прободно продикваща рана, т.е. имаме разкъсване на коремната стена, кръв в корема, тежко състояние, операция е проведена от доктор Стефан Ковачев, един от най-добрите хирурзи. Продължила е повече от час лапароскопска операция. Добрата новина е, че пациентът е стабилизиран, без пряка опасност за живота. Предстои му обаче дълго възстановяване. Днес на гара Костенец никой от дневната смяна не знаеше подробности за инцидента, случил се тук 50 минути след полунощ. Това е било през нощта. Аз съм стара с нова смяна. Нищо не знам. Аз дойдох в 6:30. Да. И нищо не мога да ви кажа. От Ихтиман до Костенец са 20 минути. Реално и органите на реда, и спешна медицинска помощ са били на гарата. Около 160 минути е стоял в гара Костенец, след което е продължил до Бургас. 83 влака, всички нощни, както и някои дневни, се охраняват от жандармерия, казаха от БДЖ. Продължаваме. С още проблеми с ЖП транспорта. Да си купиш билет за влак, но да трябва да чакаш автобус. Така се пътува от няколко дни на ЖП гара Добрич. Пътуващи през Искърското дефиле пък се оплакват, че чакат полунощ, за да разберат дали ще могат да отидат на работа. Николай Минков се опита пък да провери какви са причините за тези проблеми. Вече четвърти ден на гарата в Добрич не пристигат и не тръгват влакове. БДЖ спря композициите по маршрута Варна, Повеляново, Добрич, Кардам и ги замени с автобуси. Купуваш си билет за влака, те качат по автобуси, чакаш много. В момента съм чакал час и 20 минути, за да дойде автобуса. Закъсненията изнервят всички. Вижте колко закъснява. Трябваше да бъдем тук преди 2 часа. Еми, аз да взема една каруца, нали? Може би ще стигна по-бързо. Тая връзка с Повеляново с автобус е ужасна. Слизаш от влака през мръсния подлез, много стъпала, има вероятност да падна. Изкачване е още по-трудно. От БДЖ успокояват, че до месец ще пуснат влаковете. Поема ангажимента от 1 ноември да се възстанови с влаковото движение. Искам да успокоя хората в региона, че не смятаме да закриваме гари и да освобождаваме хора. Проблемът бил забавени ремонти на локомотивите, обслужващи маршрутите. Прави се основен ремонт на 20 електрически локомотива. Мотрисите Siemens, поради глобалната пандемия и забавянето в сроковете на външни изпълнители, голяма френска фирма се зае с пълното обновяване на мотрисите. Сега вече до края на годината очакваме първите мотриси да бъдат реновирани. И за друг проблем отново по линията София-Варна сигнализираха граждани. В продължение на може би 2-3 месеца от БДЖ системно отменят един влак, който пътува от София за Лакатник. Влака тръгва 6:10 от София и с този влак пътуват много работници и ученици. Съобщението се появява след 12 часа след полунощ и, нали, разбирате, че пътниците няма как да разберат
от предния ден, че влакът е отменен. Единствената алтернатива остават маршрутките, но не били надеждни. Моята съпруга работи в Своге и всяка сутрин ставаме и гледаме в интернет има ли влак или няма. От БДЖ обясниха, че заради пътните ремонти по магистрала Хемус в Искърското дефиле, пътуващите с коли и автобуси се пренасочили към влаковете. Мотриси и служители обаче не достигат. Опитваме се и увеличаваме съставите на тези влакове, които минават в Искърското дефиле. Опитваме се наистина да няма хора по гарите. От БДЖ увериха, че с новото разписание на влаковете проблемът ще бъде решен, а до края на годината по линиите София-Варна и София-Бургас ще бъдат пуснати два чисто нови електрически локомотива. Следва полезна информация, ако утре ще пътувате по автомагистрала Тракия край Стара Загора. На 5 октомври започва ремонтът на първите 12 км от магистралата в платното за Бургас. Става дума за отсечката между Оризово към Чирпан и Стара Загора. Некачествени са общо 52 км от магистралата. По време на ремонта трафикът ще се осъществява двупосочно в платното за София, а скоростта ще бъде намалена от сегашните 90 на 70 км в час. Поставена е необходимата сигнализация, съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Предвижда се ремонтът на първите 12 км да приключи до началото на ноември. Премиерът посети Габрово и региона. Бойко Борисов съобщи, че кабинетът ще отдали 460 милиона лева повече за здраве в следващия държавен бюджет. Финансовата подкрепа от 1000 лева за медиците на първа линия в борбата с коронавируса ще продължи. Кметовете да продължават да обясняват на хората колко е важно да взимат необходимите мерки, да не се увеличава броя на заразените с коронавируса, настоя Борисов. Обясни, че медицинската система е максимално натоварена. Отново повтори, че няма да затварят градовете. Не ни минава през акъла, но Мадрид. И колко градове вече ги затворих. Вице-премиерът Томислав Дончев и кметът на Габрово увериха премиера, че язовирът, който захранва Габрово, е пълен, проблеми с водата няма и към него трябва да се свържат габровските села и Севлиево. Това ще струва около 14-15 милиона лева. Премиерът поиска доклад и проект до сряда. Габрово, Севлиево е едно и също. Трябва да има вода и за селата, и за градовете, и за селата. Борисов коментира и протестите. Не винаги има и могат да си изразяват на доволство, това значи, че има демокрация. Точно. Ние сме живели във време, когато кой може да изразява доволство, никой. Сегашната демократия, техните родители тогава ни смазваха. Буквално ни смазваха, не мога да... Виц не мога да кажа за Байтошо или за партията. Виц. За вицове арестуват. Борисов заяви, че като е чул с какви епитети се обиждат политиците на президентския дебат в Съединените щати, се успокоил, че това е нормално и за България. Премиерът разгледа в Габрово и новия храм Свети Онуфрий, който ще бъде осветен на 1 ноември. Протестите продължават. 88-ми ден в София. Исканията са оставка на премиера и оставка на главния прокурор. Организаторите съобщиха, че от днес антиправителственият протест превръща в своя цел офисите на ГЕРБ, НФСБ, ВМРО и Воля. Обявиха, че очакват с нетърпение утрешните разговори в Брюксел за протестите в София и че ще излъчват срещата във Фейсбук. Протестът протече мирно и без инциденти и тази вечер имаше шествие от триъгълника на властта до Орлов мост. Новините от света, Доналд Тръмп обяви, че се чувства добре и според лекарите състоянието му продължава да се подобрява. Личният лекар на президента потвърди, че вчера нивото на кислород в кръвта му е спаднало до 93% и той е получил кислород, но сега нивото е в норма. Тръмп е лекуван и с кортикостероиден препарат, за да се подпомогне функционирането на белите му дробове. Лекуващият екип обяви, че президентът може да бъде изписан още утре, за да продължи лечението си в Белия дом. А според социологическо проучване, публикувано днес, демократът Джо Байден продължава да води пред Тръмп в подкрепата на президентските избори. От болницата, където се лекува Доналд Тръмп, разпространиха негови снимки в президентския офис на лечебното заведение. 4-минутно видео Тръмп убеди, че състоянието му се подобрява и че иска да продължи предизборната кампания. Той изостава с 10 пункта от Джо Байден. Според проучване, публикувано от Reuters, за демократа биха гласували 51% срещу 41% за сегашния държавен глава. Не бях добре, но сега се чувствам много по-добре. Работим упорито, за да се върна. Трябва да се върна, защото все още трябва да направим Америка велика отново. Мисля, че ще се върна скоро. Очаквам с нетърпение да приключа кампанията.
Ще победим този коронавирус, каза още президентът и според проучването 34% от американците вярват на това, което той им казва за заразата. Привърженици на Тръмп се събраха около болницата в Бетезда, за да изразят подкрепата си. Лекуващият екип също смята, че има прогрес във възстановяването му. Важно е да се отбележи, че президентът няма треска над 24 часа. Оставаме предпазливи оптимисти, но той се справя чудесно. Шефът на кабинета на Тръмп призна, че лекарите са били разтревожени от първоначалното състояние на президента, най-вече от падането на нивото на кислород в кръвта му, но в последствие положението се е подобрило. Вирусоносителите около Тръмп се увеличават. Поредният заразен с COVID-19 от обкръжението на президента е личният му асистент Ник Луна. Полицията в Беларус използва водно оръдие срещу поредния неделен протест в столицата Минск против преизбирането на президента Александър Лукашенко. Десетки хиляди граждани излязоха на улицата и проведоха марш на солидарност с политическите затворници. Част от тях стигнаха до следствения арест на улица Окрестина. Вчера се разбра, че един от задържаните там участници в протестите е починал в болница от тежките травми, които е получил. Демонстрантите поискаха освобождаване на арестуваните. Освен водно оръдие, полицаите прибягнали и към възпитателни беседи, съобщават социалните мрежи. Има и арести. На протестите в цялата страна са задържани поне 70 души. А японският моден дизайнер Кензо Такада почина на 81 годишна възраст в Париж, след като се разболя от COVID-19. Кензо беше първият японец, който се наложи в света на модата в Париж в средата на миналия век. Там протече цялата му кариера. Модната линия с неговото име стана популярна с ярките си цветове и оригинални щампи. През 93-та марката Кензо беше закупена от концерна Луи Вютон, Мует, Хенеси и по-късно дизайнерът се оттегли от компанията. Веста за неговата смърт натъжи мнозина в цял свят. И завършваме със спорт. ЦСКА с грешна стъпка в българското първенство. Три дни след героичния успех над Базел, червените не успяха да победят Етър във Велико Търново. Срещата завърши 2-2. Етър нямаше дори точка в 7-те кръга до тук и червените фенове очакваха лесен успех на стадион Ивайло. Домакините обаче изненадващо поведоха рано в двубоя, след като Милчо Ангелов реализира дуспа от съдена за игра с ръка на Юрген Матей. Въпреки превъзходството на ЦСКА, Етър стигна и до втори гол. Отбеляза го португалецът Алдаир Перейра, завършвайки добра контратака. След почивката гостите засилиха още повече натиска, а и груби грешки в отбраната на виолетовите им позволиха да се върнат в двубоя. Тиаго Родригеш намали изоставането на столичани след неконцентрирано отиграване на Яни Пехливанов. Напрегнатите последни секунди, Пехливанов беше изгонен за втори жълт картон. Поредния късен гол на червените през сезона този път стигна само за точка. Отбеляза го Ахмет Ахмедов. Мача пропусна нападателя Али Сол, който беше оставен извън групата от Стамен Белчев. След четвъртия пореден матч без победа в шампионата, ЦСКА заема четвъртото място на 5 точки от временния лидер Локомотив Пловдив. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Спокойна нощ!